Загорка вече е в 2 литра и на гореща цена, за да спечелите с компанията Българско лято на световно ниво. Прекарайте го в блажено безвремие, в гръцки стил. Елегантно, както го обичат французите. Или диво и вълнуващо по-бразилски. С кемпер, с кабрио или на вила, избирате вие. Търсете промоционалния символ на етикета и можете да спечелите още хиляди награди. Научете повече на Facebook страницата на Загорка.